Здравейте отново с вашите въпроси, свързани с Формула 1 и не само с нея. В тази сесия ще разгледам темата, която повдига Константин Димитров. Тя е свързана с Формула Е, с битките в нея и особено с трансфера на технологии, които осъществява отбора на Рено и целият концерн Рено с участието си едновременно в Формула Е и в Формула 1. Какво е мнението ми за битките, които наблюдаваме в този шампионат? Значи първо за Рено. Онова, което чух от първа ръка при представянето на екипа за Формула 1 в Париж беше от Ален Прост и от част от ръководството на Рено, което се занимава именно с трансфера на технологии между екипите, които работят за Формула Е и за Формула 1. Рено има това предимство в случая, че разполага наистина с единна структура в Вили-Шетион, в която се събира цялата информация от задвижващата система в Формула 1 през последните години и от това, което има натрупано вече като опит година и половина от развитието на технологията в Формула Е. Има пълен трансфер на данни и трансфер на идеи между двата екипа. Нещо, което със сигурност ще помогне на Рено и във Формула 1 и във Формула Е. И използването на електрическата енергия като връщането и в батериите от една страна и след това добавянето и в движението на автомобила от Формула 1 или захранването с енергия на двигателните колела на болида от Формула Е, имат много близки вече пътища, потоци на движение на енергията, които се припокриват. Софтуер, който се пише да бъде, еднакво използваем и в двата автомобила, а след това естествено всичко това би могло по един и по друг начин да се адаптира към автомобилите, които ще се движат и в близко бъдеще. Вече се движат по улиците, но ще се движат все повече по улиците на света. Значи Ален Прост каза, че за него не само, че няма ревност от това, че във Вили-Шетион естествено се работи основно за движещата система в Формула 1 в момента, както за 2016, така и за 2017 година, но напротив смята, че онова, което отбора ще натрупа като информация за Формула 1, ще може да ползва и той в екипа си в Формула Е, защото там също се развиват различни технологии, знаете, използване на един двигател, на два двигателя, предавателни кутии само с две предавки, с четири предавки, с пет предавки. Просто там техниката е много по-разнообразна и допълнителното трупане на информация от отбора за Формула 1 и естествено развитието на батериите, примерно, които се правят от Уилямс за Формула Е, пък дава този обратен обмен на информация, от която ще се ползват и двата отбора. Много хитро и чисто финансово това е един добър проект на събирането на двете звена в една и съща структура в Рено. Иначе, що се отнася до самия шампионат в Формула Е, аз мисля, че неведнъж съм казвал, че той предизвиква интерес и с пилотските битки заради сравнително много изравнените качества на автомобилите. Макар, пак казвам, този сезон технологията да е различна, да не разполагат всички с едни и същи автомобили, които да настроят по различен начин. Просто има диаметрално различни концепции в изграждането на колите, но все пак качествата им са еднакви. Аеродинамиката е съвършено еднаква, шасите са еднакви, окачванията задните вече не са еднакви, но все пак във Формула Е интерес идва от това, че различна технология с едни и същи параметри на представяне, вече в ръцете на пилота при условията, които има в тези състезания, които се провеждат в градовете, дават едни интересни превари. Макар че все по-ясно започва и там да личи превъзходството на една или друга техника. Въпросите са зададени относно предстоящото състезание в Мексико, което аз очаквам да бъде едно от най-интересните тази година поради спецификата на трасето, която е по-удобна, по-отворена за още по-открито състезание, но да видим, разбира се, какво точно ще се случи. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно с други теми, които ви вълнуват.